А, клещи. Кое се залавяме сега? Нож. Еми, първо да оправим металните пластини. Тоест да може... с винтовера искаш да ги извадим, така да, ли? Да, старите винчета и ще ги сменим с нови. Само да покажа. Виж колко бързо чистиме старата боя, но да. Мене хич не ми се иска да изчистваме напълно. Напълно. Искам да седи така, че да си лечи, че е била стара стълба, а не някаква купена от магазина. Тигри. И тигрица, все и пак, тигрица. Не забравяй. Ти за момента, почваш, като... мажеш. Да мажа. Да. Добре, ние давай. Преценяваме как да си пуснем един диагонал, за да си отрежем дъските. Добре. За целта почваме с най-дългите. Дай ми инструментите, дай ми маслото, дай ми четка, погрижи се дай малко ми, за мен. Дай ми, дай ми. На теб ти хареса да си го правиш и дай ми на мен. Ти си имаш друга работа. Да, дай сега ние тук да свършим другата, не по-малко важна работа. Аз само обикалям само и намирам косури. Ние ти вършим работата. И намирам косури. За сега не намирам. За сега не намираш. Надявам се. Само че аз стабилно си мажа и попова, много се извинявам за което. Как ще сиди? Чашата е отдалена от дъската. Точно така. Така ли беше? За мен ще е по-малка. Какъв хубав звук. За мен ще е по-малката чашка.